Здравейте всички, аз съм Александър и първо, да, знам, сега ще ме питате пак, играеш PES, ами всъщност искам да кажа първо, че поредицата на PES ще е продължа, но се получи нещо интересно, тъй като имах проблем, този с бутонките, той още се остана, но знам, ще се опитам и него да го разреша, но още не е 100% сигурен дали ще успея. Но пък другия проблем с това, че не можех да сейфам, го разреши точно тренера, този, който нали, прави пача. Той ми влезна в положение, нали, ми помогна много. Оправи ми, каза ми какво да направя, оправи ми всичко. Много му благодаря. За което обаче при процеса, при който трябваше да се оправи това, се махнаха всичките стари файлове, така че смятайте, че единият сейфът ми с Перингот Сделчев отиде на вятъра. Така че може да изберете с кой отбор да играя. Може и ако искате да не е български. Аз, защото мислех, че ще ви е интересно, защото по принцип повечето ми епизоди и серии са с английски отбори. И затова мислех, че ще ви е интересно. Пак може да изберете са някакви италиански, примерно от големите. Но пък се зависи от вас. Хубав удар. Каквото изберете, може български, естествено, нали, без Левски, може да игра с ЦСКА, да се опитам, нали, в Европа да влезам в груповата фаза и тем подобни, така че за мен няма проблем. Стига вие, нали, да сте доволни, стига вие, на вас да ви е интересно. Така че да. Може да коментирате с кой отбор искате евентуално, нали, аз ще го направя. Изпълнявам с Галчев, видим какво ще ги направи Галчев. Пандер, какъв беше това пас. Така че да, надявам се, нали, че гласувате. Направо гласувайте в коментарите, няма да създавам такива страници или тем подобни. Защото не си струва, така че да, надявам се, нали, да изберете. Всъщност сега ще клипа, ще го кача тази вечер, ще изчакам да гласуват около 4-5 човека и веднага ще го почвам след това, няма да чакам толкова много гласове, както на FIFA-та. Така че да, благодаря, че гледахте, надявам се, че ще гласувате и че ви че очаквате, нали, да започнат тези епизоди. Така че да, благодаря, че гледахте и до скоро.